виж. Добре. Айде ти аз ще снимам. Мери му ти. Айде. Той толкова беше весел, а нас Ела да видиш какво си могъл. Който получава Това не мога да остане приятел и отдев нещо много заедно. Също. Да, но това направо. Тя не е разстъкова. Бяха наградени за телевизия, а техните подопечни за спортисти в миналия месец март. Продължава се вашите колеги, сега и вече отговор на въпросите на Тому Селек са поверили собствените класите Тому Басков не опада по-нататък. Първо той осъди гаманците и провокативни действия на Вари Георги Петков, а след това иронично пожелал успех на тъжника, борбата за класиране за зона лева. Още с първо следващите министри Милена. Завършваме с класификация новина от Холивуд. Облечението на втори конкурс на сциентологията, по всяка вероятност ще се преди пак година от явление на живот. Това се остава електронно състояние по информация на писания лайк. Съпругата на Том Круз си събрала багажа и заедно с дъщеря им напуснала дома им в Беверли Хилс още на 23 март, тъй като замръзнали постоянните нравоучения на мъже. Семейните проблеми потвърдили приятели на звездната двойка. По-рано американската преса също писа за неприятните коментари на Круз, тъй като той се опитвал изцяло да контролира живота на жена си и изисквал тя да живее по правилата на сциентологията. Том Круз и Кейти Холмс са ожените през ноември 2006. На 18 април дъщеря им Сури ще навърши една година. Такива бяха новините за този час. Днес ви пожелава хубава вечер. Довиждане. Ени, я кажи на Бяла точно какъв номер направил на банка. Я кажи на точно. Я съм похвален. Сега да не ми се... Аз искам шич, докато му стане шич, той ни изеде кидам. Обаче предпече на Филика много ареса. Виждам на трас, лежи уж за едно проблем, що ми иска. Седен си изяде и шичето. Порачки в поликлиниката и ми казали, даде ми там направление за студентска поликлиника, там за каша да ми снимат на рентген това стомаха. Ама нищо не ме боли. Да. И ще видите. Ама каквото да кажа... Отвориш малко шторите. Отвориш малко шторите. Да. Осветиш го. Върнеш ли си ръката? Така. Ево кинооператора за теб. Аз снимам всичко и после ще ви го прата. Още малко. Даже не се Я също. Я дай да го снимам етикета да го види баща ми, защото ще го прата по. Чакай, дръж го на место. Кои са най-влиятелните български мъже? Ще разберете в описанието на успелия мъж. Чакай, дръж.
Такава той има там. Такава има. От Чикаго си купува такива. Аз си да повтаря. Да! Да не... Ало! Чуваме! Дени! Да. Дени! Кажи да. Дени! Като се върне дедо ще води за риби, ще ходиме. Чули? Но мен ме страх колибите. Страх те от рибите. Няма да те е страх. Си голям вече. Ти си голям мъж. Момченце. Той си е станал момченце вече. Момченце. Дедо момченцето, миличко. Пиренцето, тя баба. Аз мамбе! Не ми да напишам. Вие нещо сте му писнали на детето. Кой се обади и веднага... Виж, че се развесели, той имаше температурка и сега се развесели, като ви видя. Да. Я кажи нещо на дедо Краси, айде. Кажи нещо на дедо Краси. Айде, дядечето да го види. Тате, я го питай нещо, да. Питай го. Питай го нещо, си говори с теб. Да го питам. Добре, ти тук. Питай го в детската градина, кои са му приятели. Дени, А, нещо. имаш ли приятелчето дедо в детската градина? Я иди там да виж дедо Краси, да му кажеш, айде. Горе го. Айде, кажи му. Столчето горе. Да. Дени, имаш ли приятелчета в детската градина? Да. Играете ли си с тях? А има ли весели игри? Браво. А момиченца има ли дед? Момиченца има ли? Да. Ти с тях играеш ли си? Жена дядо играеш ли си с момиченци? Играй се. Не, ти си говори, да. Дай, оставете да го. Айде, пускай. Айде, оставете. Не, е там да се... Я дай изпаскаха. Здрасти, здравей! Денче, здрасти. Как сте? Ох, тук Добре. Нема. Сладури. Тук се гледаме като от космоса. Да. Дедо хора. И фонката да си покаже главата да го види изпаска. Сладур! И на нас ни е радостно, че ви виждаме. Сладури. Пазете се всички да сте живи и здрави. Живи и здрави, и вие. Да. Пазим се. Пазим се.